Здравейте на всички отново. Сега ще ви покажа уред, с който да изнасяте изрязаните пръчки от лозето. Това е инвентара. Направих го с собствени усилия и с подръчни материали, които имах. Това е шина 4 см, широка 4 см и дебела 7 мм. Този зъб, който виждате, е с дължина 45 см. Сложил съм 1, 2, 3, 4 зъба или 4 работни органа. Това е П-профил, метален, 4 мм дебел, с ширина 5 см. Ето го, профила. Надлъжния е също 5 см. Направено е и за три точки, за третата точка на трактора. Тук, тук и тук. Ето на това място заварката трябва да е много стабилна, защото тук има голямо напрежение. Ето тук. Така. Ето още един път да ви го показвам. Ширината е 1,10. Дължината също 1,10 м. Тук заварките също трябва да са много стабилни, защото тук има голям напор от пръчките, които се събират. И също от това, че опира в земята, малко или много опира в земята уреда. Той не трябва да е забит. Той трябва да се движи по повърхността. Но, както всички знаем, нивите или лозята не винаги са равни. В случая при мен е почти равно. И след малко ще ви покажа как работи.